Здравейте, всички, аз съм Фарбой. В това кратко клипче просто искам да ви кажа, че вече няма да съм толкова свободен. Да, точно това е. Свободен. Тъй като вече, нали, сме на даска от това. И ами няма да мога да качам толкова често клипове. Даже вече сте забелязали, защото последният клип, който качих, беше преди една седмица. Чакайте малко, може и така. Аз си на няколко клипчета направо. Да. Имаме едно клипче с лол. Даже сега ще го кача, между другото. Да. Сега ще го качим. Направо се изнерим. Така. Готово, качваме го. Да. После ще го правим, няма значение. Аз само не съм. Окей, тук съм. Така. Качва се на 25%. И да. Да ви кажа още смисъл. Почнал съм поредица на две игри. Обаче не се знае кога и как. Смисъл, кога ще ги качвам и кога ще ги обработвам. Мисля, ете сутрин, докато съм на даска, допускам компа да се обработват, обаче те малко ще тъпо, защото примерно едно клипче, както това, както това, което е 9 минути 10 и се обработи там за някакви, някакъв половин час, а другите 7 часа и половина, нали, fuck this shit, в смисъл, аз съм на даска, пъто цял ден компютъра ще ми е включен. И ако го правя това, трябва да клиповите ми да са сигурно по един час, час и половина. Да може да се обработва от сутрин 6. Не, смисъл, даже и по-рано. 6 без 15. От 6 без 15. Че понякога. Ей, значи това. Това няма как да не излиня. Така. Че понякога по-късно от 1:30, понякога до 5 часа. Ето малко става тъпичко, разбирате ли. Затова мисля само събота и неделя да ги обработвам. Да. И да, сега утре примерно не е работен ден, в други ден също. Не е неделя, както виждате. Така, ето и неделя, 20 септември, часът е 21:36. Клипа ми още не се качи, 72%, добре. Какво още да кажа? Ами, мисля, че това само. Мисля, чакайте малко само. Мисля да почна още една поредица, ама по-късно. Чакам един пич да си вземе процесора и да. Така, ми смисъл да снимаме на нея. Това е Far Cry 3. Както виждате, не съм я пускал от 8 август 2015. Просто няма с кое да играя под самия тъпо. Имам и още игри, които са мои, смисъл, съм играл тези за по 8 минути. Тя даже не съм играл. Както съм купил пакета Left 4 Dead, смисъл, на Vivo не съм играл. От Total Arena от 6 септември имам, обаче не съм я пускал. След малко мисля, след като спрах липа да вляза малко в нея да я видя. Просто е са ние, смисъл е са, общо я видях.
Троф е хубава игра, обаче не искам да се лъжите, 107 минути не съм играл нищичко. Значи не може да ме пусне. Ето, смисъл, сега ще ви го покажа. Няма да е много, смисъл, няма да е толкова бавно. Така. Така. Окей, аз ще задържа. Ем чудесно, так му задържах и то, нали, сега. Много грешка. Така, логин. И бам. Да, грешка. Регистрацията е направена като хората. Пробвал съм с реални регистрации, които хората влизат, играят вътре с нивото регистрация. И пак не става, не знам защо, тъй нищо е бъгнато в това. Както и да е, това пит. Значи това е някаква игричка, която даже не знам за кого става въпрос. Играл съм на точно 2 минути. Да. Орборън е много хубава игра, обаче някакси... скучна е. Да, скучна е. Той е в... Добре. Team Fortress, Serious Sam 3. Няма да е скоро, обаче на нея ще почна поредица. Не съм я пускал 14 август. Back 4D 2 от 9 септември. Да. Legend of Legends, Far Cry 3 и... Да, 333 часа. Добре. Не съм я играл от вчера, защото вчера ма банаха някои много гадни шит, нали. Така. Ами, да, хора. Това беше. Може да посетите Аска ми, Твитъра и Стима ми. Смисъл, просто цъкате на Steam и ако искате ма адвете, ама първо пишете нали, кои сте с пости, защото иначе няма да го приема. Да, окей. Окей, няма проблеми. Да. Може да се включите в групата ми, България на всичко. Приемаме всичко до Master Guardian Expert. Не, Master Guardian 1. Да, всичко до Master Guardian 1. Защото... ами... най-големия ранг е Master Guardian 1. Той не е на линия. Да. Ами, да, хора. Благодаря ви за гледането и до скоро.